Здравейте! Днешното видео е колаборация с Надя Станева. Линк към нейния канал може да откриете в описанието под видеото. Избрахме да пресъздадем маникюр от Pinterest и това е маникюрът, който реших да пресъздам. Погледнете и каналът на Надя, за да видите какъв маникюр направи тя. А сега, ако искате да видите как направи този маникюр, продължавайте да гледате. Ще са ви необходими лак за френски маникюр, бял лак, топ лак и златно фолио. Както се вижда от снимката, трябва да направи френски маникюр на показалеца, да лакирам средния пръст бяло, а останалите ногти да лакирам с лакът за френски маникюр. След като сме готови с тази част, трябва да направим омбре на палеца, безименият пръст и котрето. Тук трябва да сте много търпеливи, защото е необходимо доста повтаряне, за да се получи добър резултат. Ще ни е необходима гъбичка, върху която да нанесем бял лак и лак за френски маникюр. Може да ги нанесете в каквато последователност и форма поискате, няма значение. Важното е двата цвята да се прелеят добре. И както казах, трябва да започнете да преливате двата цвята, докато се прелеят добре. Ще е необходимо на няколко пъти да слагате лакове върху гъбичката и да повтаряте, докато не се получи. След като сте готови с преливането, трябва да изчакате няколко минути лака да изсъхне малко, но не трябва да изсъхва напълно, за да можем лесно да сложим от златното фолио. Ако изчакате лака да изсъхне напълно, е възможно фолиото да не се отбележи върху лака. Може да слагате фолиото колкото пъти поискате върху ногтите, всеки път се получават различни красиви украси, няма някакъв специален начин, по който да го слагате, просто залепвате върху ногтя, отлепвате и това е. Както може да видите, на котрето лака вече беше поизсъхнал и златното фолио се отбелязваше само в средата на нокътя. Затова добавих малко лак на местата, които исках да се отбележи фолиото. Като трябва да знаете, че е добре почетката да има съвсем минимално количество, за да се получи. За да завършим маникюрът, добавяме топ лак и това е крайният резултат. Надявам се маникюрът да ви е харесал. Ако пресъздадете някой от моите маникюри, ще се радвам да ми изпратите снимка. Напишете ми коментар дали ви допада този маникюр и погледнете каналът на Надя, за да видите нейният маникюр. Благодаря ви, че гледахте и очаквайте следващото ми видео.